Трудно да се каже нещо за човек, който всички тук познаваме. 523 деца днес ще подарят цвете на мама, защото тази жена постави началото. Защото през 2010 година тя повярва в една налудничева идея за тогава и каза: да, ще го направиме, с вас съм. Днес имам нелеката задача да връча една награда на майката и на жената. С две прости думи. Тази награда е от името на 523 деца и искам да й кажа: благодаря ти, мамо. Радина Велчева. Вижте сте спокойни за Радина. Очарователна двойка сте наистина. Само Мариелка ми е далече и тебе те прегръщам. Благодаря ви много и честит празник. Една жена искала да има всичко: здраве, добро семейство, деца и добри приятели. Присъдила и се съдбата. И тя влязла в един голям магазин, където съдбата била на един щанд най-красивия, най-светлия, най-слънчевия. Доближила се до този щанд и съдбата и дала в ръце 4 малки кисийки с семенца. И казва: заповядай, мила жено, това са всичките твои желания. Това е здравето, това е доброто семейство, това са здравите деца и приятелите. От теб зависи, от тези семенца, какво ще направиш. Скъпи дами, скъпи майки, дарили честица от себе си, днес ще ви кажа, че вие сте в ролята на съдбата за мен в моя живот, както и на много жени, които имат нужда от вас. Вие сте тези, които давате всеки ден на една от нас здравето, здравите деца, добрите семейства и добрите приятели. И понеже донорството е анонимно, ще ви кажа, че тъй като познавам една голяма част от вас, във всеки един ден, във всяка една секунда, която виждам лицата ви и очите ви, казвам благодаря и знам, че сте най-добрите хора, които познавам. Благодаря. Благодаря. Това го взимам от името на всички дами, които имат нужда от донорството. Благодаря. Дари частица от теб за нов живот. Фондация Майки за донорство търси твоята любов към детето. Помогни ни да се роди дете, да има щастие в нечий дом. Изпитай признанието да си дарител на живот. Намери ни на майкизадонорство.com. Донорството е живот. Със съдействието на Радио FM+.